Ама не се виждат така, в един ред по-добре не се виждат. Много ще само. Е, тук е само за снимка, да. Ама после тогава ще се поправим. Окей. Как си на мен? Здравейте, Оле, въобще не те видях. Къде е ученика? Това е другото. А ви кой? Заради не ли? Да, осми. Охо! Ето, ученици си вече. Джордж, ако беше, ще да бъде преди си тук. Не късно, мислим да видим, може и да го преместим, ако там нещо не харесва. Ами... Ти ще си прицени шампионе. Да, но продължаваме тук сбирките. Кеви, Кеви, Насе! Първи учебен ден!